аз се казвам Велислав. Аз съм Димитър. Аз съм Дали. Здравейте, аз съм Филип от трета група. Аз се казвам Мартин Костюкова и съм почти на 9. Аз съм Аки и съм също почти на 9. Това е нашия робот. Той има гуми и разрушава всичко, което види. Има много сензори, например сензор за близина, ултразвуков сензор. Този робот е куче, което носи кран и има един човек в крана. Това е мой робот. Казва се Учебот. Много ми хареса роботиката тази година и се чакам с нетърпение за другата година. Много ми хареса търсачите, защото и ни учат, и е забавно, и строим, и поддържираме. Ние си прекарахме за 5 дни много през цялото време на роботиката. Правихме много почни роботи, забавлявахме се, Намерихме нови приятели. Изключително съм благодарен за търсачите за възможността детето ми да посещава тези курсове и да развива своята креативност, критично мислене и работа в екип. Идва се с изключително голямо удоволствие и бих препоръчала роботиката на абсолютно всеки. Искам да благодаря на школа Търсачите и специално на Петър Митев за възможността в Русе да отворим клон и да достигнем до толкова много деца. Искам да благодаря на Сидори, че ме научиха на толкова много неща. За нас беше удоволствие да работим с такива мили, добри и наистина креативни деца, които накрая всички толкова се сплотихме. Няма търпение за до година. Ще се видим в септември!